Здравейте, приятели! Липсваха ли ви влоговете? На мен много, но последните месеци имаше много промени в моят живот, много решения, които трябваше да взема. Затова прецених, че е добра идея за малко да спра с видеята и тази дълга пауза ми се отрази много добре, но пък вие определено ми липсвахте. Има една така съществена промяна в моето ежедневие тези дни и тя е, че вече се преместих в София, така че в бъдещите влогове ще виждате предимно кадри от този град, места, които ми харесват и съм решила да посетя. Също ще ви показвам рецепти, какво се случва с мен повечето дни или когато има нещо за разказване. Но да, напуснах любимата ми Варна, ще ми липсва морето, но и от друга страна имах нуждата от промяна в този етап от живота си. Това са новините, които исках да ви споделя преди цялото видео да започне. Вероятно бяхте забелязали, че всичко бях в София и в края на миналата година, и в началото на тази. Беше с причина, просто опипвах почвата и се подготвях за голямата промяна. Днес е много хубав съботен ден. Малко съм рошевичка, но просто бързах, защото знаете моето мото, винаги закъснявам за някъде. Отиваме днес с Ива на Лакатнишките скали и ще ви взема с мен, разбира се, защото предполагам, че ще има много яки гледки. Всъщност заради това отиваме, за да видим гледката. Тогава, взимам ви с мен. Бързам, за да не изпусне градския транспорт до гарата и след малко ще се включа. Тези дни времето е супер непредсказуемо, така че вчера ние не успяхме да се качим до върха. Тоест има някакъв паметник отгоре на Лакатнишките скали, искахме там да стигнем, да си направим много яки снимки, разбира се, да се насладим на гледката, но това не се случи. Между другото, искам също така да ви дам няколко препоръки, ако ходите до там. Питайте местните откъде на къде се минава, защото няма знаци. Мен това, което ме впечатли, че докато се качвахме там, също нямаше маркировка, пък понеже моят опит се базира предимно на почивките ни в Банско, когато сме били в Пирин. И там винаги имало маркировка. На това обикновено винаги сме разчитали, когато маршрута е особено нов за нас. Ние се объркахме два пъти. Малко така се поразходихме повече. Добре, че питахме, иначе може още повече да се така заблудим на къде да отидем. Заваля и за съжаление решихме, че е време да слезем, защото не бяхме много подготвени за дъжд, нито чадър имахме. И ще се върна със сигурност. Много ми хареса. Също така долу ресторанчето, което е до водопада, където започва пътят да се изкачвате. Също много ми хареса като кухня. Направихме си тази бърза разходка и след това аз се прибрах вкъщи, бях супер изморена. Така че днес ще довърша останалите задачи, които искам да свърша уикенда, а именно да купя подарък за рождения ден на Филипа, тъй като следващата седмица ще се връщам във Варна и основно заради Гергьов ден, тъй като мислям да отидем при баба ми и дядо ми. И също за рождения ден на Филипа, той е малко след Гергьов ден. Ще се възползвам от тези почивни дни и ще си бъда в любимата Варна. Мисля да й купя подарък от Сефора, защото не знам кога ми беше споменала тя, че харесва Гизу или иска да пробва продукта на Гизу. Нали знаете, Филипа има разкошна коса. Аз съм го запомнила това и слава богу никой не го е подарил скоро, нали, такъв подарък от тази марка. Няма продуктите. Затова надявам се в нашата Сефора да има заредено Гизу. Виждала съм по други клипчета, че май продават Гизу там, ама ако не продават, ще бъде много голям саботаж за моята идея.
пазар беше успешен и се прибрах вкъщи, за да хапна набързо преди да отидем на кино. Между другото, гледахме така нашумелият филм Чалга и честно казано на мен въобще не ми допадна. Но както идея да се върнем на рецептата, ще правим лимонова паста, която се прави изключително лесно и ви трябват едва няколко съставки, за да може да се сътворите тази рецепта. Тя е супер популярна в момента в Instagram или поне на мен доста често ми излиза, но съм попадала на няколко варианта. Единият е с сметана, аз не използвам сметана, тази, която си харесах, е много по-кратка и затова ви казах, че са ви нужни наистина много малко съставки. Към вече разтопеното масло аз добавих сокът на двата лимона и също така малко от кората на единия, тъй като нямам ренде, просто си нарязах на люспи, но вие може да бъдете по-прецизни от мен. Също така добавих и мъничко от пестото, просто защото в рецептата, която гледах, имаше босилек, само че аз не успях да се здобия с босилек и така реших да включа песто. Ако имате свеж босилек, използвайте го и разбира се, за да завършим тази кремово образна консистенция, добавих пармезан вътре в соса и след това обилно количество при сервирането. Много е вкусна тази паста, ако я опитате, задължително ми споделете дали ви е харесала. Това са ми любимите ъгли за снимане, като има хубави цветя, чист фон зад мен и искам да ви покажа какво точно си взех вчера, те не са много нещата, но пък събрах и други през месеца, от които не съм ви показвала и смятам, че ще ви бъдат интересни. Съвсем набързо споменавам подаръка на Филипа, защото не искам да го развалям. Това, което търсех, го намерих. Направи ми впечатление, че го има в голям размер, който е в кутията, която аз имам. Явно на мен са ми подарили най-големият размер преди много-много-много време. От Гизо имаха само олиото, нямаха всички тези продукти, защото като застанах пред щанда, почна да се чудя изключително дълго време. Има шампуан вече, има маска, балсам, всичко, което можеш да помислиш за косата, те го имат като продукт, но аз реших да изявам маслото, защото знам, че това е най-емблематичният продукт от линията и отделно аз съм го тествала, знам, че е икономичен, но просто да ви кажа, че има Гизо, нали, се чудех като тръгвах дали ще успея да си осъществя идеята. Вие видяхте, че успях и до Неспресо да стигна. Трубата е огромна, но вътре няма чак толкова много капсули. Сех си два вида, защото тези, които си бях набелязала, ги нямаше, бяха изчерпани. Но пък ми препоръчаха вариант с шоколад, си взех единият и другият е с лешни, който съм отворила и наистина има такъв вкус и много ми харесва. И отделно си взех турбичка за рециклиране, но аз другата седмица планирам да мина отново през Неспресо, така че надявам се този път да имат вкусовете, които си бях набелязала и да са заредили нови неща. Също вазата до мен си взех вчера, защото тук нямах ваза. Не и толкова голяма, тази е от Пепко. Между другото, Пепко ме спасяват последните дни в много отношения. Почти всичко, за което се сети и ми трябва за дома, го има. Нещо, което давна пазя и даже още миналата седмица съшегувахме с майка ми, че може да изкарат целият месец на рафта, защото не съм го отворила от момента, в който бях на събитието. Бях на събитие на L'Occitane, на което ни представиха техният уред за изготвяне на анализ на вашата кожа и проблемите свързани с нея. Беше супер детайлен и другото, което ми допадна е, че след като приключи самият анализ и ми направиха снимки на лицето, понеже те използват този тип апарат, който се слага близо до лицето и се правят снимчици. После ми изпратиха цялото изследване, което преди не ми се е случило, но пък аз им казах още като започнаха да ми говорят, че и преди съм пробвала при други брандове подобен апарат, така че не е нещо ново за мен. Знам какво да очаквам. Единствено не ги попитах дали е проблем, че съм гримирана, което разбира се беше, затова ми изтриха едната част от лицето, за да може да имам най-релевантни резултати, иначе през грима е малко по-сложно. Много детайлен анализ. Вие може да го направите в магазина им в Сердика Център. Напълно безплатно е. Препоръчват ви после, разбира се, продукти на L'Occitane, които отговарят на вашите нужди. Аз получих наистина много дълъг анализ. Няма нужда да ви го преразказвам, защото пък са наистина персонални за мен продукти. Имаше комбинация от различни линии, които ми бяха препоръчени. И аз имам част от нещата благодарение на техният календар, така че мисля да си тествам това, което видях и разбрах, че може да допадне на моята кожа. От събитието си тръгнах с един продукт, който отдавна искам да тествам и това е измивното им олио. Не знам дали си спомняте, аз
бях използвала един друг техен демакиант, който е под формата на крем за лице, т.е. като гелче, но по-кремообразно е и сваля грима много добре, така че когато проучвах кремът, се чудих дали да си взема олиото. Сега ще мога да тествам и олиото. И вътре има още два продукта за тяло, с които съвсем скоро ще пътувам. Те са от линия, която за първи път чувам, може и да е нова. Няма значение. Както и да е, това беше от L'Occitane и новините около тях. Друга PR пратка, която получих тази седмица и е в тази много готина пролетна кутия. Тази кутия е от Sanob, бранд, който когато казах на майка ми, че ще получавам умекотители и тя ми каза: а, това са тези почистващите препарати. И всъщност, доколкото разбирам, сега лансират техните умекотители, като аз получих течен, стандартът е такъв, какъвто познаваме. Един, който е с под спрей форма, още не съм го пробвала него, не ми е много ясно как точно ще се използва, но е предназначен за момент, когато дрехите са изсъхнали, за да бъде такъв спрей, защото не си представям да пръскам всяка една дреха една по една и после те вкарвам в пералнята, много ще е непрактично. Тествах вече течният, много ми харесва, много добре ароматизира дрехите и така ще продължа да го използвам. Така, последната ми придобивка е от Денина Мартин. Знаете, че обожавам дрехите на Денина и много се зарадвах, че тази пролет отново имаше поп-ъп стор. Предишните години просто винаги го пропускам този поп-ъп стор. Или е в момент, в който си тръгвам от София, или в момент, в който пристигам просто за да летя до някъде. И даже като се видяхме и казах: ох, най-накрая! Искам да ви покажа това, което си взех от нейната лятна колекция. Взех си тези къси панталонки, които са с куанче тук и имам сходни в гардероба, но са на Zara и са изключително износени, така че много се зарадвах, когато видях, че в лятната колекция присъства нещо, което съм убедена, че отговаря на моят стил и със сигурност ще нося изключително много. Освен това са от памук. Всъщност, нейните материи винаги са хубави, максимално естествени. Голяма част от тези дрехи, когато ги нося на живо, хората винаги ми правят комплимент. Например, черната рокля, която си бях взела за една нова година и беше част от коледно-зимна колекция, или по-скоро зимна колекция е било. Тя всеки път просто много впечатлява хората. На снимки не е чак толкова разкриваща потенциала си, защото черна рокля, какво може да очакваш от нея, но винаги на живо просто материалът е такъв плътен, топли, между другото. Да, аз обожавам това, което прави Денина. Радвам се, че имах възможността отново да я подкрепя. Това бяха всичките ми нови придобивки. По-нататък през седмицата ще имам и една поръчка от Нотино, но нея мисля да ви я покажа в стори, в Instagram, просто защото ще ми е по-лесно и по-бързо и да не правя прекалено много откъси в това видео с нови придобивки. Това е за сега. Малко по-късно ще излизам, обаче не съм много сигурна къде ще ходим. Ако е интересно мястото, ще ви снимам. Днес най-накрая имам ден изцяло дома, в който не съм планирала никъде да излизам. Вероятно ще изляза, за да купя някои продукти за седмицата, но съм се посветила на домакински задължения. Едно нещо винаги се повтаря, всеки път, когато се меся някъде, и това е, че осъзнавам колко много вещи имам и почвам да разчиствам супер много гардероба си и не само. Но сега исках да подредя почти всичко, което съм донесла и е тип декорация. Исках да ви разкажа за Spring Air, тъй като получих техните продукти някъде март месец. Ако и са Spring Air, ще ви разкажа сега, защото дори за мен брандът е нов. Те специализират в всякакви ароматизатори, всичко, което може да си представите, да ароматизира дома ви, колата ви,
И също така, това, което ме впечатли е, че те са с над 30 години опит в тази индустрия. И като влезете в сайта, сами може да видите, че освен големият асортимент, който поддържат, имат и много нестандартни аромати. Наистина изключително впечатлена съм. Те са около 9000. Понеже получих пратката още март, както ви споменах, съм тествала всеки един от тях. Затова сега искам да ви разкажа един по един, като ги видите как ги разопаковам и съответно малко по-близък план, за да може, ако има някакъв шанс през това видео, да усетите ароматите. Но нека започнем с свеща. За мен изборът на свеж се свежда до това тя да бъде соева. Затова е първоначално в сайта, като разглеждах тази секция, се загледах дали предлагат от любимите ми соеви свещи и за мое щастие се оказа, че точно такива имат. Освен това, аз получих варианта от луксозната им серия Renaissance. Опаковката е наистина разкошна. Не само изглежда добре, но се усеща тежка, въобще е луксозно усещане. Също така съм я палила много пъти за последните няколко месеца и все още не съм стигнала средата, така че обещаните часове за горене със сигурност са спазени. Друго нещо, което обожавам при свещите, ако имат капачка, която е метална, за да може, когато искам да ги загася, да не пуши около мен. И аз съм ви казвала и преди, много е важно да оставите една свещ да гори по-дълго време, когато я запалите за първи път. Ако решите да палите свещ, е добра идея тя да гори поне един час, даже три още по-добре, за да може самият восък да се разтопи и тя да стане гладка и да гори равномерно. Иначе рискувате да похабите самата свещ и да не я използвате дълго време. Мисля, че имам и статия, която е посветена на тази тема. Ще ви оставя линк отдолу. Ако сте фенове на свещите като мен, според мен си заслужава да разберете как да ги поддържате, за да може да ги горите по-дълго време. Следва този ароматизатор за гардероб. Аз сега не съм използвала такъв метод да ароматизирам дрехите си и бях скептична. Просто не знам, мислех си, че е излишно да използвам нещо подобно за за гардероба. В момента, в който го отворих, той първо, че почна много силно да ухае и като го качих, наистина изпълни с свеже самото пространство и въпреки това самите дрехи не ухаят на ароматизатора чак толкова силно, защото това беше другото ми притеснение, да не се изтрие тотално ароматът от омекотителят, който използвам. Също много ми харесва, просто като отворя всеки път ме лъхва много приятен аромат. Ето ароматизаторът за гардероба. Другият ми полюбимост продукт е ето този освежител за текстил, който аз използвам за стаите, когато, например, искам да неутрализирам някакъв аромат от готвене или пък нещо искам така да придаде малко характер на стаята. Това може да се впръска, както вече разбрахте, и върху различни материи, като например пердетата и така. Аз забелязах, че наистина се удължава трайността на аромата, т.е. остава повече от за няколко часа. Затова и моят съвет е, ако си го вземете, да го впръсквате върху пердетата си, защото ще имате по-дълготраен аромат или върху някаква плоскост, която знаете, че по никакъв начин самият спрей няма да афектира. Наистина много приятен е и даже ми е фаворит, може би заради това, че ухая на бяла орхидея. Аз имах много орхидеи във Варна по едно време, затова и съм привикнала и го свързвам с много хубави спомени. Сега, само да не забравя поред, защото са доста продуктите за ревю. Следват ратановите пръчици. Тя ги позиционирах в банята и туалетната. При нас е едно пространство и за да не разхождам спрея и до тази стая, реших, че там ще бъдат ратановите пръчици. И между другото, не знам дали знаете как работят те, защото аз преди години въобще не бях наясно и си мислех, че просто си давам парите за подобен тип ароматизатор. Идеята им е обикновено да ги обръщате, защото така те се потапят в течността и след това като обърнете другият край, който е седял в аромата, се възобновява интензитета и те ароматизират по-трайно самото пространство. Много са силни и те. Аз даже мислех да сложа една част от пръчиците, обаче накрая реших, че ще сложа всички. И сега съжалявам леко, защото можех да имам малко резервни, а не да си купувам после след време. Но също отново много съм доволна. И друг любопитен продукт ми беше това миниатюрно спрейче. Ох, и то е много свежо. Също така от една серия, която е отново по-специална
специална, тъй като тя е хипоалергенна, наистина е много по-различен спрей за възглавница от всичко, което съм тествала, защото обикновено ги правят с ароматна лавандула и някак до сега не бях срещала нещо по-различно, но има цели три аромата създадени от нея, така че може да разгледате в сайта. Много съм доволна, наистина до сега единствено съм залагала на свещи и спрейове, а имах шанса и да тествам повечето от асортимента на Spring Air. Тъй като много ги харесах, реших да им предложа да направим подарък на един от вас с техните продукти, затова може да посетите моя Instagram профил и да последвате техният, за да се включите в нашата игра. Ще оставя линк към нея отдолу в информацията. И ми е много интересно да споделите с мен какъв тип ароматизатор използвате вие в ежедневието си. Дали сте фенове на свещите или пък на ратановите пръчици. Използвате ли подобен тип спрейове, за да се успокоявате преди да заспите? Даже мисля, че в началото на годината бях гледала едно видео, което беше фокусирано върху малките детайли, които правят един дом да има малко повече характер. И това, което момичето беше споменала в това видео, е, че е наистина супер важно да подбереш миризма, с която да така изразиш твоето чувство и усет за мястото, в което живееш, за да може и след това хората да помнят по този начин мястото и съответно да направиш малко по-силно впечатление. Се приготвих. Отдавна не съм се включила в влога, защото все пак се прибрах и до Варна. До тогава трябваше да организирам разни така неща около живота ми тук в София. Този първи месец мисля, че мина плавно. На база на опита ми и с други местения доста плавно мина, но е интензивен, защото първо, че се запознавам с супер много хора, отделно ходя и на работа, която е от сутрин до вечер и да, мога да си взимам home office, обаче различно е. Различно е от това, което правях последните две години, да съм си изцяло в къщи. И другото, което е, опитвам се да организирам тук квартирата, че да ми хареса. Купувам разни уреди, неща за дома. И така да е интензивен месец, но както казвам на моите приятели, исках по-забързано ежедневие и определено го получих, така че съм благодарна. И сега да ви въведа в, може би, последния ден, в който ще снимам за влога, защото искам най-накрая да го кача. Днес е неделя и по план трябваше да сме излезли вече с моята приятелка Ива, обаче времето е много лошо и затова решихме да се презастраховаме и да си направим резервация, тъй като тук в София, ако си без резервация, особено в такъв ден, няма да ти се получат нещата да отидеш на място, което просто е така влизаш и питаш има ли маса за двама или да, разбрахте ме какво имам предвид. Даже това много ми прави впечатление, защото във Варна не е така. Във Варна е по-напрегнато сезона, когато има туристи, мисля, че се подразбира, но в останалото време е малко мъртвило и не е проблем да решиш спонтанно да излезеш до някое заведение. Сега ще ходим до Парадисо, място, което ви показах декември месец, само че сега ще пробваме брънч менюто им и се надявам да ми хареса, защото напоследък само разочарование от към ресторанти тук и съм ви показала едно от тях в TikTok, там качвам повече на такава тема видеа. И какво друго исках да ви кажа? А, да, надявам се днес да успеем и да хванем Лунар фестивала, защото подобен тип събитие имаше и в Холандия, в Айндховен. Обаче тогава на мен не ми се пътуваше до Айндховен, за да давам пари, първо. И второ, все се получаваше да е във време, когато нямахме някакъв много голям проект. Затова и не съм го посещавала там. Няма да мога да ви сравня, ако успея да го видя днес. Така че надявам се и това да успея да ви снимам. Малко хаотични са ми мислите, но повярвайте ми, наистина такъв е живота ми в момента.
да го завърша все пак влогът и от тук, за да се презастраховам да не го забравя, защото понякога ми се случва да забравя и гледам кадрите и просто добавям надпис «Благодаря ви, че гледахте» и така нататък. Не успях да разкажа много около новините, които ви споделих, но мисля, че за следващите влогове ще имаме достатъчно материал. Ако вие имате някакви въпроси към мен, може да ги оставяте долу в коментарите. Също презаснела съм вече 2 видеа, т.е. след това имам малко, така да се каже, време да реагирам и да качвам по-регулярно. Обещала съм си го на себе си, обещавам го и на вас. И да, поне веднъж седмично ще има ново видео, ще приоритизирам влоговете. Просто гледах стари видеа и осъзнах, че поради много фактори не можех да пресъздавам. Ако се сещате влоговете от Брейда, този тип ми се върти като идея да продължа да пускам. Може би малко по-обновено, не със стария ми стил на редактиране, защото отдавна се промени. Но да, някакъв такъв тип искам да са, да разказват историята на живота ми, защото понякога, като имам повече свободно време, гледам си старите видеа, особено по време на карантината ми беше много носталгично. Тъй като когато вие ги гледате, получавате някакви секунди от живота ми. Обаче аз като ги гледам, си припомням ситуациите и знам много повече за този период, разбира се. За мен е по-лесно да се досетя, все пак човекът, който ги създава съм аз. И за мен също са много мили спомени всички влогове, които съм качила. Искам да използвам възможността сега, когато има повече вълнуващи неща около мен, да снимам. Затова до следващото видео може да посетите в Instagram, в TikTok. Ще оставя линк отдолу в информацията. Също така ще се радвам да подкрепите, като харесате това видео или последвате канала, ако това е първото, на което попадате. И с вас ще се видим много скоро в следващото видео. Чао!